още не съм избрала нищо, сега ще ви кажа това. Така, това обаче е създаване на вебсайт, създаване на зони, типове зони. Ето е рекламната кампания. Рекламните кампании са три вида. Първата е контакт, при която рекламодателят е платил специално, за да има определен брой импресии, кликвания или реализации, които бъдат постигнати между две дати или от ден до ден. Второто е контакт. Това са конкретни правила за таргетиране и ограничаване, за да се гарантира, че банерите на компанията винаги показват определени местоположения, стига до определени потребители и така нататък. Най-стандартната е тази арена, която включва в себе си всички останали, така че ние ще изберем точно нея. Значи избирам тази първата. Ето я. Тук отново имаме между две дати, отново си избираме начин на плащане. Това е стандартната рекламна кампания. При останалите се иска предварително сключване на договор, че точно по този начин ще бъде тази кампания. Не ги избираме. Не ги избираме, те избираме седем. По-нататък трябва да изберем по дата, начална дата и крайна дата. Ако ще правим кампания, на която искаме да видим ефекта още днес, трябва да стартира веднага. Сега, разбира се, може да кажем на специфична дата. Ако ще е за Коледа, мога да кажа да стартира на 20 ноември. Ние ще искаме да видим ефекта сега, а не чак на Коледа. Изпита вече. Затова аз ще оставя да започне веднага. Крайна дата отново по същия начин. Not expire никога не свършва, тя е безкрайна. Сега искаме да свърши на определена дата. И хубаво е, тук мога да я свърша на определена дата, септември. Искам септември. Няма да свършваш тогава. Я един напред, октомври, ноември, декември. И айде на 30-31 декември коледната промоция е свършена. Значи можете да го оставите и никога да не свършва, може да си изберете и дати. Следващата опция, която отново има на тази стандартна рекламна кампания, е прайсинг, как ще става плащане. Аз все още сме от страната на рекламодателя. Рекламодателя е съгласен да плати CPM, това беше за 1000 импресии, или CPC за клик, или CPA за някаква дейност, която се извършва в сайта на рекламодателя, или TNC, което е фиксирана цена за определена цена, за определен бранд. Избираме си някакъв модел, да речем този. За 1000 импресии. Ами, за всеки 1000 импресии готов е рекламодателя да плати 40 лева. Измислих си. Да. Ставаше да... Сега, това е единия вариант. Втория вариант е, ето от тук да изберем импресии и да кажем, че сме готови да платим за определени импресии. Тогава трябва да махна цената, да го оставим лимите и да кажем за определени импресии, но тогава и тук трябва също да махна крайната дата. Защото щом има крайна дата, може да не се стигне до тези брой виждания. Условията или ще бъде по дата до дата, или ще бъде на брой импресии, или ето тук сега импресиите вече са, мога да махна и да кажа, ами имам пари, с които мога да платя за 20 000 импресии и няма да плащам повече и съм готов за всеки 1000 да платя 40 лева. И сега 20 от 40 колко е? 800 лева. Толкова ми е рекламният бюджет, няма повече. Значи това рекламодателя казва как е готов да плати. Аз като рекламодател съм готова да платя за 20 000 импресии. От кога и от веднага, до кога докато ми свършат импресиите и парите. Не давам крайен срок. Дам ли крайна дата, тогава не мога да кажа импресии, защото не може и двете. Не може и двете. Или от дата до дата, или по брой импресии. Може да не са импресии, може да са кликове. Както сте решили така. Ето, тук мога да кажа и колко
кликове импресиите, както плащам на кликове импресиите не ми трябва, имам пари за... Имам пари да се огаждам. Имам за 200 клика. Уха! И съм готова за всеки клик да платя 3 лева. 3 по 200, 600 лева. Толкова ми е... Много е даже. Сванах, да. Сега приоритета по отношение на другите рекламни кампании, на същия рекламодател, се даваме тежест. Едно е най-висока тежест. Ако имам няколко рекламни кампании, мога да кажа коя е по-важна от другата. По-нататък, колко пъти той, който ще гледа, потребителя, клиента, който ще влиза да ми гледа рекламата и да влиза в моя сайт, да му дам и някакви ограничения, да бъде видян общо от един потребител 20 пъти. И този потребител 21-я път вече не го брои, защото той достатъчно много ми е гледал рекламата, ако искал да си купи, ще да си купи. Значи тук ограничаваме до един потребител и той дори 200 пъти да ми види рекламата или да ми кликне 200 пъти върху рекламата, ще броя само първите 20. 21-то вече сега не ми е клик. Или за една сесия, мога да кажа, не повече от 3 пъти на една сесия. Потребителска сесия, всяка съм влязла и 3 пъти съм кликнала на тая реклама. Добре, и четвъртия път вече да кликна да не ми се брои в тази потребителска сесия. И така нататък. Виждате ги тук от колко часа, колко минути, колко секунди след определен период от време. Тук има най-различни опции, които може да си избере рекламодателя. Вижте, вече имам рекламна кампания. Тя е running. Ако нещо не е свършено като хората, няма да бъде червена. Например, ако не сте я пуснали веднага да се стартира, ще чакам. Нали, тогава тя има друг статус. Направете я да си я running, за да може да видим после ефекта. Ако не е, нали, кликам си пак и си сменям нещата. Нали, мога да кажа, тръгни веднага, тук вече каквото не си избрали и записвам си промените, готово е, отивам при кампаниите, моята кампания за рекламодателя Пловдив ООД. А защо? Първата е Рени. Приоритетът е нисък. Не беше ли най-висок? Чудно. Значи обратното. Значи обратното, но той е един, тя е една в момента. Да. Значи обратното. Колкото по-високо число дадем, толкова по-високо приоритет. Добре. Да. Видяхме нещо, което не бях забелязала. По принцип, То пак е лоу. много си мислих, че е най-високо. То по логиката на OpenCart 1 и 0 са най-високите. Да. И вижте тук обратно. Добре, и сега вече имам си стартирана, мога да си добавя и още за същия рекламодател, рекламна кампания. Готови. След като си кликнем, създали сме я и кликнем пак на нея, може да си променим каквото си искаме, обаче, искам веднага да тръгнеш какво е това. То ги прави веднага, да. Да. Все пак не сме 25. Да. Той казва, че дава. Добре. И хубаво. Виждаме, че тук отгоре се отвори вече и едно допълнително меню, което вече само за тази рекламна кампания. Това са зоните, които са свързани с зоните след малко. И тук вече можем да си видим всичките процеси, да си ги проследим на процеси на свързване. Така. Следващото нещо, и аз да се върна да гледаме, ето това вече е описано тук, създаване на рекламна кампания и всичко е описано, нали, така както си го разказахме. Връщам се тук и чета. Създаване на рекламна кампания, една точка, създадох. Пуснали сме, това е кампания. Следваща точка. Създайте поне 2 банера от различен тип в тази рекламна кампания. В тази рекламна кампания ще си дам
два банера. Всеки рекламодател, колкото искаме рекламни кампании, по всяка рекламна кампания, колкото искаме банери. Влизаме сега, за да създадем банер. Банера, откъде може да го създадем? Можем от тук. Пише банер. Отгоре внимателно проследяваме какво пише. Рекламодател, Пловдив ООД, кампания Коледа. Ако не е вярно, избирам друг рекламодател и избирам друга рекламна кампания. В случая си имам една единствена, така че някой да избера. Тя ще е тя. Но ако има много рекламни кампании, отново внимателно избираме къде искаме да създадем банер. Добавяне на нов банер, отново имам тук бутонче. Идвам си тук. Ако дойда на кампаниите, вижте тук също. Ето имам рекламната кампания, отсреща има добавя нов банер на няколко места. Има едно и също. Така, и сега какви са видовете рекламни банери? Най-отгоре, моля, изберете типа на банери. Банерите са в няколко групи. Първата е Upload, качи всъщност локален банер на веб сървъра. Второто е служил локален. Значи локален банер, това е картинка или банер, който го има на нашия компютър и ние ще го качим като файлче и го качваме към веб сървъра, на който е качена тази среда, защото тук всъщност ще отива после на сайтовете на собствениците на сайта. По същия начин става и в SQL. Пак банер е локален, пак се намира на нашия компютър, само че не го качваме на веб сървъра като картинка в някаква директория с картинки, ами го качваме в базата от данни в SQL. Там бинарен код, той си влиза директно в базата данни. С URL, това е банер, който не се намира на нашия компютър, намира се някъде в интернет и само взимаме URL и го качваме като URL на външен банер. Можем с HTML, като тук ние си създаваме, пишем си го на HTML този банер, HTML2, може да си направим инлайн видео реклама. Това е реклама, която да ви клипва, да започва най-напред някаква рекламка, нещо гледаме и след това почва истинския клип. Може и по средата, може и в края, просто в клипове в YouTube можем да си направим там реклама. На определени места, това е инлайн видео реклама, както е overlay. Тя пък е директно отгоре. Тече си клипа и заедно с клипа тече някаква реклама. Това е текстова реклама. И трябва да създадем два вида и да кажем точно от това първи. Името на нашия банер ще го напиша, примерно банер 1. Избери картинка. Сега ще избера картинка, някаква. Не знам, дали почвам да търся нещо в интернет, да си го сваля. Това не става, не става. Записвам си. И тя се казва банер 1, че да видя къде е сваля, download, добре, окей. Добре, тя се сваля в един много никакъв формат, не ми харесва. Формат искам да е JPEG, PNG, нещо подобно. И я това. Да видя това каквото. Да прави реклама на каунато. Я нещо да си изберам. Да дай ми някаква картинка. Аз картинки тук. Да е платим. Достатъчно. Аз не знам. Я ти ставаш ли? Ставаш. Да ти видя, че чакай. Добре. Върна тук. Звай. Не да е някакъв по-познателно. Така, сега отиваме там, където ще слагаме банера, къде ми беше средата. Ето я. Разпила съм си първия банер някак, да речем банер 1. Имам картинка, която си свалих на компютъра. Избирам си я. Много, ведно. Окей. Що е? И това е никакъв формат.
Проблем някакво не е. И сега ще видим, ако... Добре, айде. Този формат може да ли иска да го отвори. Ама как да се визуализира? Да. Дали ще може да го визуализира за това? Защото не го виждам. Така че търсим нещо, дето да е по-познато. Ами, JPEG го искам аз. При мен се... Този са малко ще. По-нататък трябва да кажем, след като е, това е банер, аз работя от страната на рекламодателя и сега, като кликне на този банер, къде да ходи, рекламодателя трябва да каже къде, аз ще напиша къде да е. И ви много хубав пример давате. Къде да е, да се отвори добре, да и ти говори, да ще влезем в наказание. Искам да е нещо, Да, което така е да хубаво. истинско. Еми, какво е истинско? АБВ трябва да бъде забранен със закон. Добре, съгласен съм, ще го забраним със закон. И аз съм за. Така, това е къде да се отвори и ако искаме, може и в ново тапче, ако искаме, може в същото, може нищо да не пишем толкова, това да са в същото. Банер дисплей. Значи, освен картинката, ние може да сложим и алтернативен текст. Алтернативният текст говори на вещина, проект, там си се пише, той е нужен за търсачите. Но освен това, ако не се завиди картинката, поне ще вижда този алтернативен текст. И аз тук ще кажа, и ще кажа банер едно. Да кажа, казвам нещо. Статус текст мога да напиша, ако искам нещо, може и текст отдолу. Ами, примерно пиша влезте тук. Нещо. От това. Този текст отдолу ще се появи под банера. Ако искаме нищо не пишем, това нищо не се появява така. Така, допълнителни данни за банера е това, което говорихме, че метаданните, keywords, да не знам сега да рекламирам. Ще напиша нещо, но пак не е задължително, ако искаме да ни намира банера лесно. Ще напиша книга или книги. Отново имаме тежест. Трябва да видим как тежест. Това може да коментираме нещо и записвам промените. Я да видим сега своят банер с медалио. Появи се. Голям банер и отдолу пише влезте тук. Как го слагате това? Ами, кликна си на банер. Много го изкара два пъти в банер едно. Едно два съм направил. Така ли направя? Просто цъкъс на името. Цъкаме на името. Ако сложим само нищата, пише това, което е алтернативният текст. Аз писах банер едно. Ей тук, отдолу под банера, писах влезте тук. Ама и на банера да кликна и на влезте тук, трябва да ходя в вени. Ето го. Тук съм. Разбрах. Да. И тук да вляза пак на същото място, ходя. Тук, в този банер, като влезем вече да го разгледаме, забелязваме няколко неща. Първото е, че банер е огромен. Никъде на никой не го трябва по-огромно чудо за банер. Там обаче, когато го създавахме, нямаше размер на банера. А пък, аз искам да го направя малък. И в такъв случай, цъкам си на банера, виждам го, мога да дойда и тук по-надолу и тук ще видя размера. Това не е 1024, е нещо голям банер. Ми искам да речем 125 на 125, беше един такъв малък банер, тип Square, имаш такъв стандарт. Добре, променям го да видя, не, става едно малко квадратче. Банерче. Едно банерче. Готово. Ако искам нещо да се промени, дори може да се промени. Тук имаме допълнителни настройки, а за тези зони ще кажем след малко, не сега. Така, искам втори банер и отново отивам на банери, виждам първия, искам втори. Няма ли как да се дублира? Добавете два банера от различен тип, за да разгледаме другите опции за банер. Втората опция беше
беше пак локален банер, пак на моя компютър, само че това път ще влезе базата от данни. Няма да видите никаква разлика между първия и втория вид банери, другите са различни видове, така че вършите работа и това. Айде тук сега ще го кръстя. Това е банер 2. Отново ми трябва картинка. Айде да издаем някакво друго картинка. Къде се картинка? Нищо гледай, после ще обясним всичко. Поне аз тук разбрах горе-долу. Ти това го правиш тук и после направо го правиш. Даже в момента снимам видео да видят камето искаш да видя как става и за момента записвам. Записвам си екраната. Така че мога да те да го пратя. Отново давам линк. Колегата каза ми дава, бебето ми дава. Мога, можете всичко без АБВ. Без АБВ. Да, те са в черния списък. Алтернативен текст няма да слагам, това път не е задължително. Видите, че не е задължително. Записвам промените, къде ви имам. Искам и картинката да бъде и такава. Стана. Ами нали ми е... Нали ми беше цвет. Системата бъгна, а не. Долната, средната е. Не, да, аз това го сложим обаче. Ами да, мога да сложа пак. Ай, ще може да сложа това е става ли? Това е... Отвори се. Тя се запиши. И пише човек. Да, не. Може да промените формата? Да, ма трябва да ходя, аз трябва нещо по-бързо. Може? Естествено, че може. Добре, бе, както и да е, сега няма да си губя времето. Избирам си, показахме банер 2. Сега ще избира нещо. Картинките няма ли някаква картинка? Да, това не е Windows 7, за съжаление. Тези нямат картинка. Няма ли право? Писти място. Място, ама аз съм картинка. Добре, айде същия. Така, показах, ще ходи Google. Нищо друго може да ни му даваме. Виждате, че има задължителни и незадължителни полета. Готово на втори банер, да го видя, ето е пак такъв един милиард. И айде това път ще го дам. Ще го измисля. А как го видяхте? Тук върху него. Премени за. Картинката? Да, и картинката е за. Сложим ли си му Като картинка? цъкнете, тук е излиза картинка, така ли? Да, няма. Измете я, сложете друга. Ето, иска да е то казва какво иска. GIF, JPEG, PNG, нещо е такова стандартен картинчен формат. Да не би от сървъра нещо. Мен някакъв път кликам сейф и нищо не става, това трябва много... Някога сървъра бъгва. Не, при мен е... При вас също се работи, нали? Само като нищо не казва, не за това. Да, супер, виж, хубава картинка, да, прекрасно. При мен си тръгна Тук всичко. си работи, да, при Да. вас си работи. А и при вас си тръгна. Чудесно, сега само че да е паничко. Това няма къде да го сложим такова огромно. Туристически групи са при нас. Да речем. Абе, мисля си. Това е послание някакво. И на къде сочи? И сочи към... Към където искаме. Статус текст. Ето, готови сме. Ето го банера. Готови. Четвъртия банер. Значи,
винаги го има. Той е destination URL, това е целта от банера, нали, като цъкнем къде да отиде преди. Добре, и ето направихме 4 вида банери, свършили сме за сега и тази работа. Ясно е, че ние не можем всичко да разгледаме, защото времето ни е супер малко. Но до тук сме окей. Значи създайте поне 2 банера, още 2 точки, до тук 5. Продължаваме ли? Да, още малко. Сега регистрираме сайт. Трябва да регистрираме сайт. Идвам си тук, за да погледнем какво пишеше. Така, рекламна кампания, създайте банер. Ето тук е описано как се създава един банер. Създаване на банер, какъв тип е този банер, тук също е разказано. Освен това, тук е казано за всеки банер, може би обърнахте внимание, но когато кликнем вече на банера, освен за размери, тук отгоре се появява и подменю и тук вече можем да говорим за delivery options. Тук можем да кажем кога, кой ще го гледа, колко време, кога, брояча, кога ще се рестартира, нали, той да почне да брои колко пъти е видян този банер. Разни неща има тук. Разни правила, които са свързани в случай с браузера на клиента, с домейна на клиента, с IP адреса, с езика на който така, и така нататък. Има много правила и тези правила могат да бъдат настройвани, за да се следи. Това са зоните, не сме говорили за тях и тук Advanced, това са някои допълнителни такива възможности за проследяването на информацията за този банер. Това е за всеки отделен банер. Толкова за банер. Сега отиваме на другата група, отстрани уебсайтове. Така, уебсайт. Вие нямате. Аз от миналата година някакво нещо е правил в този акаунт и аз вече мажа отгоре. Така, сега можем да си регистрираме някакъв сайт. Ако имате сайтове, на които сте администратори, значи можете истински да ги регистрирате, иначе просто пише мала бала, за да видим как става. А когато си направим магазина, ние това още следове ще си създадем началната страница, ще си разгледаме началната страница на магазина, ние всъщност ще сложим линка към нашия магазин, защото ние на магазина ще сме администратори, то е сайт, и ние директно в магазина можем да слагаме рекламни бани, за да видим, че работи. Ще използваме магазина като сайт, защото иначе трябва да се създаде на сайт, той трябва да бъде публикуван в интернет, изобщо много афорт. Добре, как се добавя един сайт? Имаме тук същия начин отгоре, добавим URL-а на сайта. Само че няма никакъв достъп като администратори на този сайт. Така ли? Така. Сега си представете, нали, ситуацията. Казах, от една страна са рекламодателите, ние регистрирахме няколко, създадохме рекламни кампании, създадохме банери. Това е страната на рекламодателите. Сега сме от другата страна, сайта. Тук сега трябва да регистрираме много собственици на сайтове, които са готови да си дадат място на сайта за реклама, на рекламодатели. И примерно VMI е сайт, който иска да предостави място за реклами. Слава Богу, че не е добре. В кръга на шегата не е. Ама ако иска да печели от реклама, да... Имаме време. Той няма кой да го запозна да се качи да печели от реклама. Не, бе. Доста потребители има, ама той добре, че не. Че ако трябва там, докато вляза да се видя какъв час имам кой ден и трябва да изгледам 5 рекламни банера междувременно, ще е доста посадно. Ако ми намалят семестъра, бих се съгласил. Да. Не, че сайта на факултета е окей, не. Има много информация и тя е полезна. Хич не изглежда добре, не е стандартизиран, не отговаря на изискванията на веб дизайна, ама заедно да създали. Щом работи, да не се пипа. Така си го гледа, той не е пипан сигурно 25 години. Он вече не че се щупи. Затваряме тази стола.
Аз съм собственик на сайт и искам той да бъде регистриран в тази платформа. Сайтът ми се казва еди как си. Аз съм човека за контакти, казвам се да речем, не така бе. И този браузър трябва да бъде забранен със закон. Сега реши, че иска да ходи да отида влак, но още малко ще чака. Казва се Тодор Тодоров, собственика или веб дизайнера. Имейла на този човек е отново си му измислям някакво име. Колегата казах, никакъв случай АБВ, никакъв случай АБВ, съгласна съм. Така пиша Gmail, айде малко по-добре. По-красиво е. По-красиво е, да. И записвам промените. И вече имам регистриран сайт. Ще имам, след като спре да върти. Съмнявам, че сървъра на факултета реши да обядва. Или админите отидоха да обядват и го зарязаха. На кой ми не? При мене върти безкрайно. Безкрайен цикъл. Не ми хареса сайта. Това не ми хареса сайта. Феми. Той ви чу. Вие го нахранихте и казахте, че... Айде, хубаво, няма да е Феми, айде нещо друго, айде умнитира блоги. Вие просто го... Доказали. Добре, човека за контакти отново ще го напиша същия, за да не губя време и не бях измислила тоя мейл. Видяхте ли? Ма той ми записа даже и на Фемито. Нали преди малко не щеше? Защото автоматично зададе името. Да, прави каквото си иска. Така, и имаме вече регистриране, аз имам регистриране два сайта, след малко ще регистрираме нашите електронни магазини, за да може там да И тия ще ги изтрим. правим тия както искате, изтрите. Но там пишеше в курсовия проект, регистрирайте вебсайт, регистрира. Следващата стъпка е да се създаде зона. Нали, а като влезем тук отново имаме User Access, да, това ще да го пропусна. Отново искаме да добавим един потребител, който да е администратора от към страната на сайта. Защото ние в момента работим като администратори на Revive Upload, нали? Идеята е ние да ги създадем най-напред и после да ги оставим те сами да си вършат работата в тази платформа. Не непрекъснато ние да им правим нещата. Ами, тук ще го кръстя админ сайт. За това друг не е он ден се дава. Може и същото има, но те са различни. Той един е рекламодател, другия е собственик на сайт. И това са различни администратори. Тук не знам, що ми го харесва. Така по-ми го харесва и хубаво. Така, парола, измислям му парола. Стараме паролата. Пиша как се казва, той е администратора на сайта, който ще работи от страната на сайта. Имейла му на този човек е... няма да го, защото е по-кратко, ама да ми се кажеш. А защо не казвате един същи човек за различни неща? Може ли един същи човек, може да играе различни роли, те имам предвид да са различни. И отново, пермишените позволява на този потребител, точно администратор от страната на сайта на факултета. Това е Тодор. Примерно. Съвсем както е. Той позволява на този потребител да управлява акаунтите на други потребители, да позволи да модифицира зоните на сайта, да му позволи да дефинира нови зони, да му позволи да изтрига съществуващи зони, да позволява да взима кампании към техните собствени зони, да ги пуска, да ги маха, да взема evocation кода за вграждане и да си го сложи на сайта. Позволява му всичко, защото това е администратора. След това вече, ако вляза с неговия акаунт, ще видите, че той ще може да прави всичките тези неща. Да върти. И
това вече може да създава и други юзери от страната на конкретния сайт. В случая на сайта на фирми аз не го Добре, ами хора, Дайте му хикс, отгоре пак не цвета фюзер. Хикс, че отгоре, разпределя ти пак фюзер.